случая бързо ще покажа една игра между мене с настоящия ми рейтинг от около 1500 ело срещу противник с рейтинг между 300 и 600. За яснота ще го закръглим на 500, което означава начинаещ и няма нищо хубаво в това, че побеждавам начинаещ. По-интересното е, че това беше моето ниво до преди 3 месеца и в известен смисъл на първо време играя все едно със самия себе си и мога да покажа какво би се случило тогава. Също така мога да покажа някои от най-честите грешки на начинаещите, които той прави в изобилие в случая. И така, аз съм с белите, откривам стандартно. До тук добре. Пробвам гамбит. И изваждане на царицата прекалено рано. Голяма грешка. Защото, когато извадим прекалено рано такава мощна фигура, има опасност тя да бъде подгонена буквално. И отново. И печелим материал. И отново я гоним. И както виждате, моите фигури са наполовина развити, имам контрол върху дъската, а моят опонент не е развил абсолютно нищо. Това беше, защото прекалено рано извади царицата. Решавам да размена офицер за кон. Шах. И тук решавам да упростя нещата, взимайки царицата и разменяйки фигури. Като разбира се, това не е само упростяване, а доста опасно навлизане в негова територия с топа, след като ги разменяме. И отново разменяме. И имаме още топове. И какво е това? Отново какво е това? Сега той ще загуби материал. И то не е малък офицер, безответно, очаквано. Слаб ход отново, не може да възвърне тази пешка. Шах. И това е мат. Както виждате, неговият цар няма къде да се премести. Играта свършва.